След една седмица пауза, отново казвам добър вечер, добре дошли на нашите зрители, на нашите приятели на седмичното политическо предаване Крайбосура по телевизия СКАТ. Измина една седмица, от 5 октомври до днес 12, динамична, претоварена с събития и не може просто да почнем от едно и да се концентрираме с определен факт или определена тема. Но все пак, първата част на предаването ще бъде а, разговора фокусиран върху понятията шпионаж, терор и репресии в Турция и извън нейните граници. Помните, преди две седмици много подробно се спрях Припомних неща, които сме казвали преди три години, преди един месец, за диверсионно подривната разнователна мрежа на Турция, главно в България и в страните от Европейския съюз. 35 държави, какви организации се използват, как чрез консулите и аташетата по религиозните въпроси се. Събира, обработва и изпраща в Анкара подробна информация за всички дисиденти, всички политически бежанци от Турция, които се спасили от желязната хватка на хунтата на Ердоган. От 23 септември тази година начи стават колко три седмици горещата тема в света на шпионажа и подривната работа отново в фокуса е Ердоган, Мит и ислямистите управляващи в Анкара. Може ли страница номер едно? Мерси! Драги зрители, какво пише? Ердоган тера, тире терорист и така нататък на, на немски език. Немски не знам, но съм чел буквалният точен превод на турски и на френски език. Това са разобличаващи публикации. Повтарям, от 23 септември тази година, не миналата, не по-миналата, 2020 година. На добре познатия ви вече трябва да бъде, защото за него съм ви говорил, говорил и много пъти говорил, австрийски депутат, който отговаря координатор по въпросите на отбраната и сигурността на Австрия, Петър Пилц, който пръв разкри шпионската мрежа на Турция в 35 държави в света. Айде да видим и страница втора. Мерси. Пак на немски език. На австрийски език, защото става дума за събития в Австрия. Австрийски език. Една наша демократка беше казала нали, за шведски език, за австрийски език и така нататък. Спомнете си. Драги зрители, това, което виждате, с документални извадки от протоколите за разпит на агента на турското разузнаване с италиански паспорт, вербован в Белград, казва се Фейас Йостюрк. Същия фигурира като таен свидетел на обвинението, което беше изготвено срещу турския гражданин Нетин Топус, служител в Американското генерално консулство в Истанбул, който е отговарял като представител на ДА, службата за борба с наркотрафика, и беше осъден на 9 години и нещо по обвинение за подпомагане на терористичната организация на Фектуа Гюлен и участие в подготовката за опита за преврат през 2016 година, 15 юли. Тук има автентични извадки и от телефонните разговори водени между служители в Виена, дирекцията във Виена, централата, на австрийското контрразузнаване, казано на по-разбираем език, ЛВТ, мисля, че беше абревиатурата от немски, с една изключително популярна и омразна на хунтата на Ердоган, евродепутатка и депутатка в австрийския парламент казва се достатъчно. Айгюль Бериван Аслан. Която е била предупредена по телефона от служители на австрийското контрразузнаване, че според показанията на този агент с италиански паспорт, Фейяс Йост Тюрк, тя плюс Петър Пилц, други австрийски депутат, който разкри шпионската мрежа на МИД в 35 държави, включително и в България, чрез използване на различни така наречени неправителствени организации, землячески дружества на турската иммиграция, турската диаспора. Във Франция, Белгия, Нидерландия, Германия и в България по линия на религиозното аташе към турското посолство и подходящи хора от главното мифтийство. Доказано! без никакво колебание. Твърдя. Значи Петър Пилц и един евродепутат от групата на социал-демократите са били планирани да бъдат ликвидирани физически. Така, както на 9 срещу 10 януари 2013 година в Париж бяха разстреляни от агента на турското разузнаване Гюней три активистки на кюртската национална кауза законно регистрирани и работещи в Париж представителства на кюртската общност в Франция. А той скоропостижно почина в френския затвор. Но наяви излезе документ от проведен разговор и писмо по електронната почта, където става договарянето на сумата, която трябва да получи от МИД, за да ликвидира с три изстрела трите жени активистки, на служители на официално регистрирано, разрешено бюро на Кюртската общност в Париж. По същия начин. Нека да видим покритие номер две за. Ето е въпросната евродепутатка и депутатка в Австрийския парламент Бериван Аслан, която е. Още преди три години, драги зрители, пропагандното дезинформационно острие на хунтата, наречено, както по израза на един опозиционен депутат, който съм ви показвал в Турския парламент, размахваше този книжен парцал, наречен медия, Нова Зора или Ново Утро и Ениша Фак. Тя беше посочена първа като цел за ликвидиране заради участието в нелегална дейност за сваляне на конституционния строй и демократично избраното правителство на Турция. А тя тук е в дебат с вътрешния министър на Австрия, Карл Немахер, който ви показва в миналото или по-миналото предаване, през конференцията заедно с министърката по интеграцията и въпросите на мигрантските общности и директора на и разнователната и контрразнователната дирекция на сигурността в Виена, когато по повод безредиците от 25, 26 и 27 юни тази година, организирани от същата агентура на МИД в Австрия. Нещата са навързани, но е, като ги търпят, така е. И в Германия арестуваха доказан агент, който върши същите провокации и шпионаж, на дисидентите, включително и германски граждани, германски, етнически, не турски и кюртски граждани, получили германски паспорт, а етнически германци, журналисти, учени, професори, които участват в разни и в Европейския парламент, и в Брюксел, в демонстрации. Един месец условно и ги пускат и мит си ги прибра. Еми така ще е. хагвие. е. Видяхте жената. А що се отнася до безредицата края на юни, имахме едно покритие също. Да, мерси, това са точно част от обвиненията срещу подривната работа за всяване на хаос и настройване. Срещу кюрдите и срещу всички получили убежище в Австрия, които организират пресконференции, демонстрации, конференции, събрания, призиви по вестниците. Ей, това направи Турската агентура в Виена. Драги зрители, ама въобще не ги подценявайте. Те са сложили ръка на всичко, което е в Германия, Франция, Брюксел. Хага, Амстердам, в Гърция и така нататък. Това са доказателства и това го разкри с факти конкретни. И един от Инсбрук беше арестуван агент на Мит, заради това, че той е главният организатор на турската ислямо-националистическа диаспора там, на нейните организации да организират етия погроми срещу заведения на кюрдите и срещу разрешени, мирни анти-Ердоганови демонстрации в Виена, срещу неговата диктатура. Мерси, какво още да ви говоря за показанията на този който пее в дирекцията на сигурността в Виена. Йостюрк, Фейяз. Казвам ви, таен свидетел, благодарение на когото беше осъден служителя в Генералното консулство на Штатите, Метин Топус. Появиха се обяснения, че това е удара на ЦРУ срещу Турция. Може и така да е. Агента, върбован в Белград и през Италия с италиански паспорт, внедрен в Австрия. Италия, Австрия имат една обща граница, няма проблем. Но отново се спряга Инсбург. Миналият път ви говорих за агента на МИД в Инсбург, който организира Айтия, погроми и безредици 26, 27 28 юни. Помните, миналия път много подробно ви разказах и показахме с колежката от апаратната и другите колеги, които участваха в предаването, захвърления от хеликоптера Сервет Тургут, който беше натрошен и не можа да се спаси. Показахме ви къщата за съболезнования, и как дойдаха цивилни агенти на полицията и им казаха, ако до 5 минути не си приберете партушините, ще търкате наровете в следствения арест, в подземията на МИД и на службата за сигурност. Възпоменание на починал техен роднина и съселянин в едно бедно, бедно кюртско село, човека е заедно с другия Осман Шибан, който също е потърпевш по една версия пас, пасели овце и кози, по друга версия събирали гъби, по трета версия косили трева. На 700 метра от крайните къщи на селото. Журналистите, които разкриха тази истина, четирима от а, е, Месопотамия, Хабера Жонса се казва «Онзи ден им сложиха качулките и белезниците, благодаря, документални кадри от ареста, гледайте ги, героите, командоси, позната картина до болка, разбиват се врати, и се арестува, който им падне пред очите. Участници в терористична въоръжена организация. Еги! Еги терористите! Четиримата журналисти, които изнесоха истината за смъртта на този обиктовен селянин, хвърлен от хеликоптера. на Запад, в правозащитните организации, дори и в е, Европарламента, е и това нещо събуди страхотен отзвук. Реакциите са невероятни. Хайде и другото покритие, номер 5, автобусите. Драги зрители, в 7 провинции или области на Турция, 87 души, обвинени отново в участие в организацията на Фектуа Гюлен, е това е днешна Турция, драги зрители. И не случайно, използвам случая, поне и става дума за терор и репресии. Преди няколко дни, на 7 октомври, беше публикуван доклада на Европейската комисия за така наречения напредък на Турция по пътя за нейното приемане в Европейския съюз. Знаете ли как са го нарекли официално? Доклад за изоставането на Турция по пътя и към Европейския съюз. Да, казвам ви истината. Започва с думите, че Турция продължава да бъде един от основните партньори, ортаци на Европейския съюз, но до тук е положително. Но, се казва, за съжаление, няма никакъв напредък от предишния отчетен период. Има изоставане, има отдалечаване, има крачка назад заради липса на положително развитие в такива фундаментални критерии, като спешни реформи. А Европейския съюз дава всяка година милиарди евро за подпомагане, реформирането и приспособяването на турската обществено-политическа и економическа система към изискванията от Мастрих и така нататък, Лисабон и какво ли още не. Никакво напредък, никакво развитие се казва в доклада. Разширяване на демократичната система и налагане на основни демократични принципи. Няма никакво положително развитие. Върховенство на правото и на закона. Независимост и обективност на съдебната система. Свобода на словото, на мисълта и на политическите убеждения. Нищо няма в положителен смисъл развитие, се казва. Никакъв напредък. Две минути ли още? Драги зрители, свършихме, продължаваме във втората част. Благодаря ви за вниманието.